Здравейте! Сега е 2 часа през нощта и не мога да заспа, не знам защо. Може би защото изпих 3 монстъра. Базикам се. Тази тема днес ще говорим за Даскалото. Мразя Даскал. Например, да фък ни дават някакви там въшлясали лелки, формули по математика и простоти подобни. И така. Например, спорихме кога да ни урока по география, контролното такъв урок. И утре сме... Какво сме днеска? Утре, да. Нямам музика. Например, музиката вместо да пеем, говорим за някакви тиранозаври, птицечовки и тем подобни палми, финикови палми. Просто стана по-мен, там ще им без мозък. Така, аз ще им вярвам, много съм тъп. И така, например, по български на един едно момче написаха блъка, не знам защо. Делфини, косатка. Откачам. Ето виждате сестра ми тука. В момента си пипа крака. Бабазикам, да гледам телевизия. Оп. Не съм написал по български. I'm sorry. Sorry the people. Мими. Десет минути по-късно. Така, здравейте. Имахме да пишем някакво глупаво съчинение. Представете си. Съчинение. Няма да кажа 6 трупано. Трябва 6 класа, няма как. Бях 8 часа събра багажа и да офейкам. Така. Чакайте още много. Между другото, в клипът интервю с мен, който е малко смахнат, обещах и по принцип казах, че ще снимам луди клипове. Тези не са луди. Те са някакви нормални такива. Говорим за ваша лелки, дебели дуси. Май там съм. Довиждане, драги зрители. Това съм аз. Lumia. Чао.